Новият щам на коронавируса вече в България потвърди пред БНТ членът на националния щаб професор Тодор Кантарджиев. До края на годината трябва да бъдат вакцинирани 2 милиона българи. След година издирване хванаха крадец на 1 милион лева и много злато в Ямбол. Парите и още куп скъпоценности били скрити в камината на частен дом. И още един полицейски удар. История от Пловдив. За тайни складове, зад подвижни стени, пищен ритуален дом и маратонки за милиони. С този ключ борави лицето, което държи склада, когато е нужно да се изкара стока. И когато се заключи, както виждате сами, не може да се проникне до задното помещение. За финал, балканско хоро в Австралия. Как са народници на Ноле Джокович го поздравиха, докато е в карантина преди Австралия Опен. Това са късните новини, посветил нас добър вечер. Новият британски щам на COVID-19 е доказан лабораторно у нас, съобщи директорът на Националния център по заразни и паразитни болести, професор Тодор Кантарджиев, в предаването Панорама на БНТ тази вечер. Той уточни, че двама от пациентите са се върнали предните дни от Великобритания и веднага са изолирани. Според професор Кантарджиев, няма научни доказателства, че новият щам е по-смъртоносен. Той увери, че сегашните ваксини са ефективни и срещу него. Доказахме 8 щама от пациенти, българи, които имат характеристиките на новия вариант на английския щам или английската новата британска генетична линия. Тези 17 мутации бяха открити, потвърдени днеска. При тези 8 души има такива, които току-що са дошли от Великобритания. Веднага са заболели, веднага са карантинирани, веднага са приети в болнично заведение в страната и при тях се доказва този щам. Но щама, ако тръгне в страната, трябва да направим така, че да го ограничаваме. Ето каква информация обаче се появи също тази вечер. Новият щам на коронавируса, който се появи в Англия, може да е по-смъртоносен. Това съобщи британският премиер Борис Джонсън. Той се позова на данни от научни изследвания, които за сега са на предварителен етап. Вече е известно, че новият вариант се разпространява по-бързо. Открит през септември в графство Кент, той вече е преобладаващият в Англия и е преминал в още 50 страни. Съветниците на Джонсън обаче допълват, че все още няма убедителни доказателства за смъртността при него. Данните показват, че ваксините действат успешно и при този вариант на коронавируса. Броят на ваксинираните във Великобритания вече надхвърли 5 милиона души. А у нас около 2 милиона българи ще бъдат имунизирани с ваксина срещу COVID-19 до края на годината, според плановете на Здравното министерство. Преди дни стана ясно, че масовата вакцинация на всички желаещи може да започне през април. Здравният министър беше изслушан по време на парламентарния контрол днес. Какво беше попитан и какво отговори, вижте. До края на годината България ще има достатъчно количество ваксини, заяви от парламентарната трибуна здравният министър. България от фирма Pfizer ще получи количество ваксини, които са приблизително 3,9 милиона дози. С тях приблизително ще бъдат вакцинирани 2 милиона български граждани. Министър Ангелов обяви, че в момента се подготвя и общата имунизация на населението. Изпратени са писма до всички общопрактикуващи лекари, които от пациентската си листа трябва да посочат кои са необходимите количества ваксини за тях, съобразно желаещи да бъдат вакцинирани български граждани от пациентските им листи, които не са попаднали в първите фази на вакцинацията, съобразно националния вакцинационен план. Ще бъде изработена и карта, на която ще са отбелязани всички пунктове, в които желаещите ще могат да се вакцинират срещу коронавируса. Цялата информация ще бъде качена на сайта на министерството. Много скоро, съвместно с Google, ще бъдат представени на карта на територията на България, ще бъдат видими за всички български граждани. В момента събираме цялата информация, която да бъде качена на сайта на Министерството, за да бъде достъпна до всички български граждани.
Ако има нужда от още ваксини срещу COVID-19, Здравното министерство ще потърси производители и извън Евросъюза, стига да имат нужните сертификати. Така министърът отговори на въпрос, възможно ли е като Унгария страната ни да купи и от ваксината на Русия. Министерството на здравеопазването няма да се поколебае да предложи закупуването на ваксина и от производител извън Европейския съюз, чието документи са оценени по същата процедура като безопасни и ефикасни от Европейската агенция по лекарствата и са одобрени за употреба от Европейската комисия. А главният държавен здравен инспектор Ангел Кунчев съобщи пред журналисти, че в Евросъюза вече се водят разговори за документите, които ще се издават на хората, преболедували вече COVID-19 и са с необходимия имунитет. Целта е този документ, освен на хартия, да влезе в информационната система и чрез QR-код да е доказателство пред властите от различните държави. Ако е само национална задача, много бързо може да стане, но идеята е всички тия документи да са общо европейски, за да вършат работа навсякъде. Кунчев не се ангажира със срок, кога може да стане това. Какво смятат в Европа и ще трябват ли още мерки на централно ниво заради новия щам? Лидерите на Европейския съюз заседаваха с нощи и се стигна до следното. Границите на съюза остават отворени, но трябва сериозно да бъдат ограничени несъществените пътувания, за да се избегне пренасенето на новия вариант на COVID-19. И още. Държавите членки трябва да ускорят процеса на вакциниране. А така обсъжданите сертификати за всеки вакцинирал се остават само за медицински цели за сега. Повечето европейски лидери са недоволни от забавянето на доставките на ваксините и призоваха производителите да спазват сроковете. От държавите се иска да ускорят процеса на вакциниране. В момента разликите между отделните страни са големи. Премиерът Бойко Борисов смята, че в България вакцинационният план се осъществява по най-разумния, балансиран и правилен начин. Какво се иска от нас? А то е... До март 2021 година държавите членки да определят цели за вакциниране на минимум 80% ангелов от здравните специалисти и социалните работници, както и на хората над 80 години до края на лятото. 70% от възрастното население. Това са като задачи, които трябва да се опитаме да изпълним. Европейските лидери одобряват създаването на сертификат за вакциниране, но за сега той няма да се използва като паспорт за пътуване. Обсъдихме въпроса за сертификатите за вакциниране и смятаме, че трябва да постигнем съгласие за общи елементи в сертификатите, които да се използват за медицински цели. На по-късен етап ще видим дали и при какви други обстоятелства могат да се използват тези сертификати. Европейската комисия предлага въвеждането на нова тъмночервена зона за най-рисковите региони. Имаме увеличаване на инфекциите в Европа. Разпространяват се и новите варианти на вируса. За да можем да идентифицираме високорисковите зони, трябва да усъвършенстваме нашите карти с цветове. Затова предлагаме нова категория от тъмночервени зони, което показва, че в тези зони присъствието на вируса е много високо. За сега няма да се затварят външните и вътрешните граници в Европейския съюз, но някои държави заявиха, че сериозно ще ограничат пътуванията и ще изискват отрицателни тестове по границите. До момента у нас около 1 милион души са получили помощ от държавата по различните мерки, съобщи социалния министър Деница Сачева в парламента. От НАП пък обявиха, че от утре започват да разплащат директната помощ за пострадали от затварянето бизнес, която възлиза на около 30 милиона лева. Въпреки огромния ресурс обаче, който държавата заделя, пострадали твърдят, че помощта не стига до тях. Нешка Милева, управител на корейския ресторант, разказва, че от началото на пандемията оборотът е спаднал с 70%. Пропуснала е да се възползва от първите мерки през пролетта. Обявени бяха няколко програми, за които, съжаление, не успяхме да кандидатстваме, тъй като имахме задължения към държавата. Сега очаква подкрепа по мярката през НАП за компенсиране на оборотите. Кандидатствахме в една програма, която е за 10% от 3-месечен оборот, за която все още не чакаме одобрение. Надявам се всичко да е наред. От НАП увериха, че са приключили с обработката на заявленията за подкрепа с оборотен капитал. По тази схема ресторанти, фитнеси и хотели ще получат като компенсация 20% от оборота за месеците на локдауна, а хотелите 10%. По
програмата за подкрепа с оборотен капитал кандидатстваха над 8100 компании. Срока изтече тази седмица, а които са поискали подкрепа за около 115 милиона лева. А днес ще обявим кръга на всички онези компании, които са преминали през така наречената автоматична проверка и които ще получат плащанията си. От Българската ритейл асоциация обаче се оплакват, че моловете и магазините на световните брандове у нас не могат да се възползват от обявената мярка за подпомагане на търговските центрове. Предварително ние сме дисквалифицирани от нея, не можем да кандидатстваме, защото е направена за малките и средни предприятия. По-голямата част от големите търговски центрове се водят големи предприятия, защото са част от големи, по-големи холдингови структури. И реално това, което е обявено, че е помощ за моловете, ние дори не можем да кандидатстваме по нея. След като участва в парламентарния контрол, социалният министър Деница Сачева отговори на критиките, че е имало забавени плащания по програмата за Пазиме. Подадени са 8194 заявления за компенсиране на 42960 работници и служители. Към вчерашна дата, в края на работния ден, са изплатени 4,5 милиона лева за 16 000 работници. Имаше известно забавене в изплащането на тези 24 лева поради огромния обем от работа. На 2 милиарда лева е изплатила държавата подкрепа на бизнеса и за защита на заетостта по различни мерки от началото на пандемията до сега. Обема от работа, който се върши в момента както в Агенция социално подпомагане, така и в Агенцията по заетостта, наистина е огромен и сме успели да достигнем до почти кумулативно, вероятно около 1 милион души. От Социалното министерство увериха, че до края на месеца бюрата по труда ще работят допълнително, за да бъдат изплатени всички компенсации за декември на работниците от затворените бизнеси. Външният ни министър Екатерина Захариева приветства завръщането на Съединените щати в Парижкото споразумение по климата. Тя участва в видеоконферентна среща на външните министри от Европейския съюз с новоназначение специален пратеник на президента на Съединените щати по въпросите на климата Джон Кери. Руските власти обявиха за незаконни подготвените за утре масови протести в подкрепа на арестувания опозиционер Алексей Навални. Говорителят на президента Путин нарече организаторите провокатори. Кампанията на властите е безпрецедентна, коментират активисти. Съратниците на Навални призоваха за протестите, след като той беше оставен в затвора до делото за условната му присъда на 2 февруари. Вече са арестувани негови сътрудници. Има заплахи за публикуване на информация в социалните мрежи. Кметът на Москва предупреди гражданите да се въздържат от участие в протестите. Прокуратурата заплаши с член от наказателния кодекс за участие в масови безредици, който предвижда от 3 до 8 години затвор. Очаква се пети блок на АЕЦ Козлодуй да бъде пуснат, след като малко след полунощ вчера беше изключен от аварийната си защита. Електроенергийният системен оператор компенсира недостига на енергия с включване на допълнителни мощности. От Енергийното министерство увериха, че няма опасност за населението. Авария няма и радиационният фон е в норма. Час и 15 минути след полунощ аварийната защита на пети блок на АЕЦ Козлодуй се включва. Реакторът спира работа. Задействат се протоколите за сигурност. Причината е сработване на защита при рутинни действия. Какво означава рутинни действия? При ежедневната работа на колегите от АЕЦ Козлодуй. Сработила е по протокол. В момента колегите работят по отстраняване на съответно нещата, които са довели до това нещо. Незабавно е уведомен енергийният системен оператор. Веднага са предприети необходимите мерки за активиране на резервиращите мощности с цел компенсиране на отпадналата мощност. Бяха включени допълнителни мощности от всички работещи централи, от ВЕЦ, ТЕЦ, включително и от ТЕЦ Марица Исток 2 бяха активирани два блока. Към този момент всички български граждани трябва да бъдат спокойни, че няма проблеми с електрозахранващата система на Република България. Това, в което искам да ви уверя, че както за гражданите, така и за енергийната система няма абсолютно никаква опасност и радиационния фон и баланса в системата са в необходимите рамки. От Министерството на енергетиката увериха, че няма завишение на радиационния фон, който се движи в рамките на обичайното от 0,11 до 0,16 микросиверта. Назначена е проверка, в която участват освен енергийни експерти, но и представители на Агенцията за ядрено регулиране. Екоминистерството пък следи на място дали няма да се появи промяна на радиационния фон. Удар на пловдивската полиция. Семейство от квартал Столипиново печелило добре в продължение на 3 години, като продавало менте маратонки през 4 различни сайта.
Стоката била скрита в склад с подвижни стени. Печалбата е била влагана в строителство на две сгради без всякакви документи. Става дума за поне 700 000 лева досега. В таен склад, маскиран зад стена на магазин за обувки, разследващите открили маратонки, имитация на световни марки на стойност над 600 000 лева. С този ключ борави лицето, което държи склада, когато е нужно да се изкара стока и когато се заключи, както виждате сами, не може да се проникне до задното помещение. Стоката е била продавана онлайн през 4 сайта, зад които стоят двама брати от пловдивския квартал Столипиново. Дневният оборот в определени дни е стигал и до 20 000 лева. Нищо не е показвало, че в магазина кипяла мащабна търговия, разказват работещите в съседство. Специално съм виждала едно момче, друг не съм виждала. Даже се очудих, като започнаха да изкарат голямо количество обувки. Седай такава кола си идваш, момчето. Може би е тази същата. Не, това точно тази. От продажбите не са плащани никакви данъци, а печалбата е била изпирана в строителство, обясниха от прокуратурата. Изграден ритуален дом в град Пловдив, вследствие на изпирането на средствата от престъплението, от този вид търговия, като е построена и 4-етажна кооперация без каквито и да документи. Луксозната сграда е построена точно до кварталното полицейско управление в Столипиново. Пишният ритуален дом пък е срещу училището и се рекламира в социалните мрежи. На посочения за контакти телефон ни обясниха, че можем да наймам залата за тържество. Колко? 2000. За деня, целия и вечерта? Да, обаче няма го тук собственика, трябва да се чуем другата седмица. А ти кой си сега, с кой говоря да знам? Айде, хубав ден, ти пожелавам, много питаш. До момента по случая са арестувани 10 души, сред които е и единият от братята организатори. Другият е обявен за общодържавно издирване. Грандиозен обир в Ямбол беше разкрит. Преди година от частен дом били отмъкнати близо 1 милион лева и скъпоценности. Те били скрити зад камина. Днес има задържан за подозрян. Той е на 44 години, криминално проявен. Румяна Стефанова по следите на парите. Кражбата е извършена през октомври миналата година от дома на местен бизнесмен. Откраднати са 750 200 лева, 50 000 евро, 7 милиона виетнамски донги, 450 бразилски реала и златни накити. Парите са били скрити в дома на бизнесмена в тайник в камината. Първоначално са задържани 6 души от Бургас и Ямбол. За едно от лицата бяха установени безспорни данни за участието му в деянието. За това лице бе взета мярка за задържане 72 часа от прокурора, наблюдаващ делото. И в последствие вчера, значи госпожа Гранчарова, нали така, районният съд в Ямбол му наложи мярка за неотклонение за задържане под стража. При обиските обаче били открити едва 54 000 лева и златни накити. Дома на бизнесмена не бил разбит. Крадецът е успял да си отключи вратата с подправен ключ или шперц. При извършените процесуално следствени действия, претърсвания и изземвания, са намерени големи парични суми, като към момента тече проверка по установяване на произхода и собствеността им. От прокуратурата не уточниха кой е потърпевшият бизнесмен. Арестуваният за кражбата е криминално проявен с множество присъди. Ако бъде признат за виновен за обира, може да получи до 15 години затвор. Завършваме с история от света на спорта. Сънародници на Новак Джокович се постараха да го разведрят по време на карантината, която той прекара в Аделаида след пристигането за откритото първенство на Австралия. Тенис звездата демонстрира добро настроение преди началото на турнира, който миналата година спечели за рекорден 8-ми път. Звучи познато, нали? Спокойна нощ.